Здравейте, приятели, аз съм Емил и днес ще ви покажа как да си направите уитнер скелет. На целта ви трябва пясък на душите. Ето го пясък на душите и черепа на уитнер скелет. Сега чекайте, аз си взема още един, за да си го сложа, да ми е така. Ето ме. Сложих си черепа на уитнер скелета. Значи аз съм го започнал. Правите две. Изчакайте, сега ще го разруша. Да ви покажа как се прави. Така. Мирно, лесно е така. Така, издигате две нагоре. Да, издигате две нагоре и ръчички отстрани. Нещо като ръчички, да. С пясъка на душите. После отгоре, много елементарно, после отгоре слагате просто главите и той се призовава. Ето, че стана. Изчакайте. Ето сега ще гръмне, като се зареди кръвта отгоре, виждате ли? И сега дан и почва да убива всичко живо. Много трудно. Мирно. Така. Извинете, че го спрях, но не искам да ми руши целия свят, защото това чудовище по принцип разрушава всичко наред. Ако не бях на креатив, до сега не ме убил. И така, сега. Изчакайте само да оправя щетите, които нанесе уитнера. Така. Така. О, няма да е по-лесно, просто така да направя. Извинете, но после ще го направя. Ще го дооправя. Така. Сега сега ще ви покажа нещо. Ще свършам да говоря. Довиждане. След малко ще кача клипчето.